Здравейте! Днес ще ви покажем един амортисьор, не толкова интересен амортисьор, но от интересен автомобил, а именно от Grand Cherokee, но SRT изпълнението, които са най-мощните и най-сериозните модификации на Jeep Grand Cherokee. Това е преден амортисьор и е на пружина. Този амортисьор, а в същото време е с ADS. Амортисьора е почти идентичен с тези, които са на ML-ите. Много си прилича на ML с ADS. Които обаче при ML са с въздушна възглавница, тук са на пружина. Тоест, адаптивен амортисьор с работещ в комплекс пружина. Това е системата за втвърдяване, ADS системата. Проблемите и оплакванията са от чукане, тропане, по някакъв път изтичане на масло, но в повечето случаи смесва масло и газ. Компенсаторната камера отива газта в маслото, прави го на пяна, на кока-кола и амортисьора спира да работи. Като конструкция почти всичко е идентично, пак казваме, дело на Bilstein ADS система. Показвали сме го в други клипове, но тук интересното е, че така странно подбрана комбинация е да имаме такъв добър и модерен адаптивен амортисьор в комбинация с пружина и всичко това нещо да е сложено на SRT Jeep нос от Америка. Качваме го на стенда, да видим какво прави, що прави, как тропа. След това го отваряме, ревизия и на двата амортисьора, това са двата предни и обратно на колата. Бърз тест на динамометричния стенд, за да видим поведението на амортисьорите, каква графика ще изкарат и резултат на това ще се прецени каква има повредата. Още на ниска скорост графиката е ужасна, смесия газ масло, то си чува как притропва. Работи ужасно. Ай, се вижда как е протекал. Не знам, ще се вижда. Оле. Толкова тропащ амортисьор много отдавна не е идвал. Так, може да видим масълцето, което вече е пуснала. Ще го отворим след малко и действаме. Ето го и отворен. Както вече споменахме, амортисьора си е дело на Bilstein, то си и пише и е показано с ADS система. Разликата по нищо не се отличава от тези на Mercedes. Частите са горе-долу същите. Разбира се, настройката е същата. Малко управлението може да е малко по-различно. И както при всички останали, така и при този ще се направи пълна ревизия, смяна на водача с нов подобрен водач, с подобрено масено уплътнение, с ревизирана ADS система. Това е примерно соленоида, дет от него се определя колко да е твърд и колко да е мек. Електронните намотки. И след като сменим всички тези части, за които ви описахме, го слагаме обратно пак на стенда. Финален тест, след като сме подменили нужните части и сме отремонтирали амортисьора. Сложихме му една боя, за да си изглежда малко по-свежо. Графиката е симетрична, безупречна. Амортисьора е сравнително твърд на ниска скорост, на ниско ускорение на сгъване и разгъване. Но пък той и самия джип не е определено лекичък, особено като говорим за SRT версията, която е най-мощната. Графиката е супер, няма чукане, няма нищо. Ще му пуснем един ръчен тест, за да ви покажа и как работи втвърдяване, омекотяване. Някакво средно натоварване да бъде.
както обичам да показвам. Разгъване и разгъване имам определено съпротивление. Пускаме управление на соленоидите и изведнъж стана много, много, много по-мек. Ето на ребаунт особено много се промени. Както и на баунт. Тоест след ремонта си остават да си работят всички адаптивни функции, както описано в нашия сайт. Всичко добро!